Чуваме ли се? Здрасти. Чуваме се, да. Здрасти, кой е там? Марио от София се обажда. О, Марио, как си? Супер. Звучи свеж като репичка. Да, да, поздрави на хората от Twitch, а аз съм HyperX там. Така ли? Е, да. Много готино, супер. Успя ли да се сетиш за отговора на въпроса, който зададах, или беше твърде трудно? Ами не, не се сетиха. Аз къде ви забих направо, наистина? Направо. Това е... Еми, това беше 95-та и 6-та да е било. Първият ми диск от Славейкос. По-късно почнах да ги играя квестовете. Какво? По-късно почнах да ги играя квестовете. А, добре. Следващия въпрос няма да е свързан с квестове тогава. Да видим сега играта. Успех ти желая, приятел. Благодаря. Само че аз съм през Twitch и ще чакаме малко. Играта, колеги. А, така. Така. Бррррр. Шивърс, направо тръпки ме побиха от тоя Шивърс. Много е такова, много е климатика студено. Моля ви да го спрете, е тук. Да. А, мерси. Слушам те, приятел, ти си. Ами, още чакам играта. Да се покаже. Пристигна ли вече? Така. Каква идея имаш сега? Кажи ми, за да избегнем лага. Ами, мислих да се промукнем тихичко, така, с бавно ходене зад пазача от другата страна. Добра идея. Да се промъкнем тихичко. Я да, както тук... бях отзад. При искам да на контролера. Ето, намерих как да се промъкнем. Сега ще видим дали можем. Значи контролите работят. За сега се получава. Опа! Мале, колко е забавено. Чакай сега. I need to find a way onto the scaffolding, but not until I've taken care of that guard. Трябва да се погрижа първо за гарда, казва тя. Да видим дали мога да минем покрай него без да ни забележи. Ще бъде цяло чудо. Момент. Цяло чудо ще бъде. Добре, да, как да се качиме на тази стълба? Хубаво, ние ще го минем, ама... Не ни дава да се качиме на стълбата. А тук има няма ли активност тук на ръба? Трябва да се кача на платформата, без да бъде забелязана, казва тя. А някакъв стелт кил... Опа, да. Имаме някакво действие, а? Да, да, може да пробваме. Някакси отзад да го съборим. Перфектно. Сега? Успяхме ли да се качиме? Че... Много добре. Чакам го още при мен да се апдейтне. Сега на къде, приятел? Ами сега нагоре скачваме. Горе сме вече. Добре, само че има доста дилей и чакам още. Намираме се на терасата пред някаква огромна зала. Вътре така, има някой. Нека да влезем навътре. Направо. Може би пропуснахме вратата някъде. Аха. Свичера на джонката, мерси. Мерси, братле. Така. Сега какво правим, приятелю? Сега къде сме? Ах ти, сто дилей. Сега много сме... е бавен, страшно бавен. Сега сме на терасата. Така, покрай прозорците някаква активност. Да. Ако имаме да пробваме да влезем през някакъв прозорец. Вратата е леко открехната, казва тя. Да, да пробвам да спомъкнем там, значи. Ако я отворя, ще бъде забелязана, каза тя. Ако се промъкнем тихо? Някаква друга активност при вратата няма. Вътре тече някакъв разговор обаче. Да, точно. Може ли да чуем разговора по някакъв начин? Опитвам се, обаче на вратата няма друга активност. Я да видиме.
Сега ще видим по-навътре. Да, може да се завъртим, да видим някакви други активности. Няма активност, а трябва да има нещо. Да, изглежда логично. Промъкваме се. Странно, защо не показва никаква активност тук. Някъде към парапета нещо има ли? Веднага ще проверим. Красива гледка към града. От тук дойдохме и не можем да се върнем, което означава, че имаме... Значи сме само направо. Което означава, че имаме нещо да правим тук. В инвентара имаме ли нещо? Не. Сега остава и да е нещо свързано с... Да е са пак контролите. Да не е нещо от контролера. Не, натискам и клавиатурата. Няма, просто не се показва никакво действие, което е много странно. Да погледам нагоре нещо. Добре. Завъртим камерата. Завъртаме камерата. Вау, пак стакнахме нещо. Трябва пак да питаме някой от Twitch. А сега да, от Twitch да помагат. Twitch, помагайте. Чай сега ще ви включа телефона и да видя. Нямаме тук никакво действие, не можем да намерим нищо. Със сигурност не можем да се върнем назад, което означава, че сме тука. Да. А, окото да пуснем. Добре, обаче, я да видим сега. Имахме ние едно око, което... Да. Браво, ние никога не сме го използвали в играта. Секунда, обаче... Да ще го пуснем ли обаче? Искам да видя как да го пуснем това око. С контролера. Момент. Ето го окото. Момент. Ето го, добре. Насочваме окото. Това никой нямаше да се сети. Така, насочваме го. Като го завъртим, имаме ли някаква опция, нещо да направим? Да, имаме. Подслушваме. Закъсненията на доставките излизат извън контрол. Трябват ни сурови материали и какво ли още не. Но доставките закъсняват. Разбира се, разбирам прекрасно. Ще бъдем тук на време. Ще вземем повече работници и ще направим прогрес до края на деня. Заклевам се в шестимата, че няма да те разочаровам. Садир изпрати апостола да се погрижи за този конкретен проблем. Те казаха, че той е един от най-добрите им. Трябва да се срещна с него наживо. Той пристига скоро. Както кажете, пророк. Аз ще доверя да задачата на най-доверения си човек. Да. Разбрах ви абсолютно добре. Аз няма да ви проваля. Всичко ще бъде така, както го наредихте. Профета шепне. Нейната светлина ще прогони злото. Това беше странно. Трябва да се опитам и да го проследя и да разбера кой е този таинствен човек. Дълбока въздишка, да. Алиса,
Доведнеси ми вечерята. Ще вечерям в офиса си тази вечер. Добре, подслушахме. Яко, готино. Сега сме отново в играта. Долу сме... Слезли сме от кулата, очевидно. Така. И трябва да поемем на някъде. Те какво казаха точно? Казаха ли ни нещо в разговора, което да ни насочи? Ами... Казаха, че доставките закъсняват и че чакат апостола, с който ние играхме преди малко, и че той трябва да се срещне с пророка и някакви такива работи. Така. Ами, да пробваме надолу, където беше пазача, не главната порта, ами долната. Долната. Вървим натам. Или пък може би трябва да се върнем в... Не става. При нашите хора, дето ни чакат. Там в кръчмата. Добре, супер. Тичаме към кръчмата. Опа. Ето го профета. Ей, това е човека, който видях в офиса. Не, мисаре. Трябва да го проследя. Трябва да разбера кой е пророка. Е, ще го следваме ли? Да, да, тръгваме след него. Ела някой път на гости в студиото. Задължително, да, да разтъкаме там. Донеси си супа, кренвирши, жилетки, фъстъци. Супер, супер, ще мина някой път. Сега на къде, приятелю? Ами сега къде се намираме? Че сега аз съм в миналото. В града, някой видя ли къде се промъкна той? Намираме се на прага на страноприемницата. А той на къде отиде? Не знам. Добре, да влезем там в страноприемницата, да видим какво ще стане. Може би трябва да говорим с нашите хора. Къде е изчезна профета? Да, качелина там видях, че влиза, но може и така ми се тълва. Добре, нека да огледаме лекичко тук. Виждаш ли го някъде? Къде сме? Отвън ли сме още? Какво? Отвън ли сме още? Или влязохме? Вътре... Вътре сме, добре. Вътре чакай, че аз чак сега влизам. Така... Там има някаква врата в ляво от... А не, в дясно всъщност, надясно, която е отворена. Има някакви стари качели. Освен на там... Тази отворената? Отворената, да. Добре, извинявай. Така. И вътре може да потърсим за него. Тук ли си? Покажи се. На пръв поглед го няма в стаята. На пръв поглед. Сега на къде, приятелю? Аз съм още отвън. Значи... Връщаме се навън или нагоре по стълбите? Нагоре по стълбите се качваме. Качихме се горе. Така, нека огледаме. Тесни пространства, някаква малка стаичка. Тук няма нищо.
само една стаечка ли има? Ами, не. Има и коридор надолу. Добре, да тръгнем по коридора. Добре. Първата врата е затворена. Втората също. Третата също. И тук има една единствена отворена. Добре, да влезем там. There's one thing we have enough of. It's weaponry. What we need more of is food, warm clothes and medicine. Трябва ни храна, топли дрехи и лекарства, казва тя. Нещо можем ли да вземем от там? If there's one thing we have enough of. Така. Не. Не може да вземем меча. Не можем да вземем тук нищо. Дава ни само да го гледаме. Ами значи да се връщаме надолу тогава. Добре бе, къде влезе този човек, не мога да разбера. Да не се е скрил този път в мазето. А, добре. Добра идея. Това може да ни трябва там да отидем. Добра идея. Чай сега, ето ги стълбите. Слизаме долу в мазето. Ти имаш ли си мазе у вас? Ми не. Ех, колко жалко. Аз много обичам да слизам до мазето, защото там винаги има компот от боровинки. Ха-ха, супер. Бен Риме? Да, какво има? О, Ейприл, ти се върна. Чудесно. Искаш ли нещо? Къде отиде човека с пълтото? Кой? Човека, който току-що влезе. Той носеше едно пълто. Не съм виждал такъв човек. Малка вечер е, бих забелязала. Невъзможно, аз го видях с очите си. Аз не съм сляпа. А сега, ако ме извиниш, имам много работа да правя. Видях го да влиза тук. Не може просто да се изпарил. Влизаме в мазето, а? Да, да, натам. Там обаче ще тършува следващия зрител. Беше ми много драго да те чуя отново. И на мен също. Не заспивай! Я да видим колко часа. Не заспивай, приятелю! Няма да заспивам, до края чакаме. Остани с нас до края, много ти благодаря. Истински герои са всички, които будуват с нас до 4 сутринта. Тук наистина... 4.20. 4.20? Какво стана? Оговорихме ли го това с 4.20? Май. Сега ще разберем, ако не пропищат колегите горе. Супер! Чао за сега!